Могат ли няколко нови правила наистина да спрат изтичането на мозъци от България? Нека да не си губим времето. Ето го големият въпрос. Ще задържат ли най-накрая младите българи тук по-лесният прием, дистанционното обучение и стипендиите? Новите правила за 2025-2026 обещават много: свободен прием, дипломи вместо изпити и повече програми на английски език. Държавните университети ли действат предпазливо? Частните впускат се смело с лъскави партньорства. Работодателите са обнадеждени, но предупреждават, че дипломата без реални перспективи за кариера е просто поредният лист хартия. А студентите? Един на всеки трима все още планира да замине в чужбина, дори и с промените. И така, какво следва? Вариант А. Реформите работят, работните места и образованието най-накрая се свързват и изтичането на мозъци се забавя. Вариант Б. Това е временно решение. Старите проблеми остават и напускането продължава. Вариант Б. Качеството пада, избухват скандали и доверието се срива. Миграцията скача до небето. Крайна сметка, истинската промяна означава истински резултати, не просто нови правила. Ще успее ли България, или младежката миграция просто ще набере скорост? Ти решаваш.